Здравейте, уважаеми приятели, здравейте, съграждани, нашите гости от областта, от Сливен, Твърдица, Котел. За мен е голямо удоволствие да ви видя в този състав. И заедно всички, както винаги сме го правили до сега, да кажем добре дошли на господин Борисов, лидера на политическа партия ГЕРБ. Да кажем добре дошли на всички наши гости, Деси Танева, Мария Белова, господин Ангелов, Дани Митов и разбира се, Деси Атанасова я чакаме всеки момент, председател на парламентарната ни група и разбира се, кметовете на общините Сливен, Котел и Твърдица. И така. Да, имаме стенца, минете и седнете, не дайте да стоите прави. Само след няколко дни сме на избори. Избори частични, които за съжаление този път са по-тежък за всички нас и много по-емоционален за нас повод. Но въпреки всичко, знам, че тази организация, тези хора, този екип, който 15 години работи за община Нова Загора, който 15 години оправдаваше доверието на политическа партия ГЕРБ, който 15 години създаваше условия за всички наши съграждани да живеем в по-добра среда, да имаме повече самочувствие, да живеем в малка, но европейска Нова Загора. Тази кампания, уважаеми приятели, не е като никоя друга и поради друга причина. Защото през последните месеци ние сме свидетели как трябва да браним постигнатото от ГЕРБ. Как трябва да браним постигнатото от нашия лидер, от всеки от нас през последните години. Силата на нашата партия и на нашата организация е в отстояването на каузи и на политики. Видяхме различни еднодневки на политическата сцена с големи претенции, с още по-големи приказки за благото на народа и с невероятен размах да се грижат май само за себе си. А всеки ден виждаме как в магазините цените скачат, реформите са спрени, постигнатите съгласия по различни политики загубени. Ще спра обаче до тук, защото днес на дневен ред е Нова Загора и нашите избори. Тук всички ние всеки ден виждаме на всяка крачка направеното от ГЕРБ. Направеното от един екип, който Николай Грозев водеше с силен стимул за работа, за победа, за отношение, за човещина, за екипност и за работа, работа в полза на хората. Навсякъде, където и да минем, по площада, в междублоковите пространства, стотиците ремонтирани улици през всички тези негови мандати, всички училища, всички обществени сгради, всички детски градини, новата община, кръгови, санирани блокове. Няма да ми стигне времето да изброявам всичко. Милиони, милиони, милиони левове, използвани за инфраструктура, за по-добър живот, за култура, подкрепа за църкви и параклиси по малките населени места, работа в полза на хората. Това беше екипа на Ники, това ще бъде и нашия принцип и начин на работа от тук нататък. Отново заедно.
Отново заедно, следвайки неговия девиз. Стъпка по стъпка, напред и нагоре. И искам да кажа, че за това знаем, че не е необходимо само желание. За това ни трябва единство, вяра, непоколебимост, твърдост. И аз знам, че всички ние ги имаме. И знам, че на 3 юли ще покажем, че отново заедно можем много повече, силни сме, единни сме и ще продължим заедно да градим нашата прекрасна Нова Загора. Благодаря ви. Малко извън сценария ще се отклониме. Искам да станете една минута мълчание, защото Ники Грозев ми беше добър приятел. Неговата съпруга е тук сред нас, защото човек, който няма здраво семейство, не може да има и успехи в работа. Бих дал и бих кандидатирал целият екип на Ники, ако можеше. Спряхме се на Галя, защото трябва да е един човек. Но нека, защото той направи много, той беше истински съзидател на партията. Затова ви моля да го почетем. Ако ни гледа отгоре. Те се заповядай. Добър ден, скъпи приятели. За мен е чест да сме заедно. Радвам се, че нашият лидер Бойко Борисов е тук сред нас днес. Ние сме пред изпитание. Каза се всичко. Не искам да се повтарям. Грозев беше пръв. Тук са област Сливен, 4 общини. Всички общини се управляват с мандата на ГЕРБ. Грозев беше пръв, той беше нашия учител. Последва община Твърдиц, кара трети мандат. Община Сливен, община Котел, община Сливен. Ние се учихме от него. Наш дълг е... Грозев умееше да създава екипи, умееше да вижда напред и умееше да привлича и прави хората приятели и съпричастни към всяко дело. Ние сме тук днес с едно изпитание пред всички нас. Ние трябва да бъдем силни, обединени и да покажем, че това е пътя на развитието на всяка общност. Заедно, напред, мир и спокойствие, такъв какъвто беше Грозев. На 3 юли това не може да стане веднага, не може да стане автоматично, ако всеки от нас не даде своя принос. На 3 юли нашата задача е да спечелим на първи тур, първо и в името на паметта на този, който изгради това. Община за пример... Община с най-добро управление, община с най-прозрачно управление, община, от която всички се учихме. ГЕРБ, една от най-силните структури, невероятно, ние се учихме от него. Неговият екип, нека да излезе тук, нали, нека заместник-кметовете, които бяха с него, да излязат. Те са част от този успех всички заедно. И всички заедно трябва да продължим. Колеги, излезте, не бъдете толкова скромни. Защото ние трябва да умеем да показваме хората, които носят експертизата и професионализма, а не хората, които могат да викат най-силно по улиците. Това са хората, които са реализирали проекти, визията, политическите цели,
и програмата, която Грозев е правил с всички вас. За нас всички е предизвикателство неделята. За нас всички е въпрос на чест да вземем първи тур с номер 2. Галя беше с Грозев от самото начало. Те бяха един екип. Уважаеми приятели, за да не предаваме идеите, за да не предадем екипа, за да не предадем интереса на всеки гражданин в Нова Загора, това е екипа, който трябва да продължи делото, започнато от Грозев. Преди много години вече. Но Нова Загора изглежда различно. Вярвам в тази организация. Нека останем единни, така както Нова Загора е била пример за всички общини в областта. Аз вярвам във вас. Просто на 3 юли не трябва да си пием кафето или да ходим на полето, а преди това с всички, с които си пием кафето, да ги заведем на урните. Много ви моля. Това са хората невероятно добри. Всеки един от тях можеше да бъде кандидат за кмет. Това избра организацията, това подкрепяме всички тук, цялата организация. Аз ще се огранича да говоря за нашата област, защото в присъствието на лидера е малко нескромно аз да говоря по национални теми, дори и в моя ресор, ако има въпроси, разбира се, ще кажем. С цялото си сърце, в името на паметта на човека, от който започна създаването на силния ГЕРБ област Сливен, ви призовавам на 3 юли пълна мобилизация и наистина добрите и професионалистите да победят, а не ви качите. Благодаря и успех, вярвам! Сега нашия съгражданин Коци Ангелов. Не може, Нова Загора я има на много места. Добър вечер, приятели! На тази сцена изпитвам изключително притеснение и много спомени нахлуват в главата ми, тъй като ученик съм участвал в различни инициативи на театъра в Нова Загора и на читалището и съм запазил най-хубавите си спомени. Днес с Галя обиколихме няколко села, походихме в болницата, ходихме в поликлиниката. Много болно ми стана от разговора, който имах с лекарите и с сестрите в поликлиниката. Ако си спомняте, на тях им беше обещано, че от 1 април тяхните заплати ще бъдат увеличени. Да, ама не. Всъщност, само обещания. Колегите и до ден днешен не са получили нито лев към възнагражденията си. Дори парите, които ние давахме всеки месец, благодарение на господин Борисов, по 600 на лекар, 360 на сестра, 120 на санитар, те не ги получават. Говорейки си с хората, днес в село Събрано, ще ви кажа какво ми каза една жена. Каза, преди нас беше тук другия кандидат за кмет. Ами тя казва, издигната от Демократична България и е подкрепена от Българската социалистическа партия. Такова чудо виждали ли сте досега? Това е още едно доказателство, че другарката Корнелия Нинова прави неистови усилия да остане на власт. По подобие на едни други думи, които са малко в кръга на шегата, но те са валидни за нея. Един наш симпатизант ми каза оня ден: доктор Ангелов, за госпожа Нинова, дори когато духът ѝ напусне тялото, тялото ще продължи да се държи за бюрото. Ето, такива са
настоящите политици в кавички. Обикаляйки днес с Галя, си отговорих на много въпроси. Галя беше заместник кмет, беше 4 мандата депутат. Ние трябва да мислим рационално. Всяко едно решение, което вземаме, води до резултати, които са свързани с нашите деца, с нашите внуци. Галя знае отговорите на всички въпроси, защото е минала през цялата стълбица на управлението, и местното, и националното управление. Галя знае на коя врата да почука, знае как да го направи, знае как да получи това, което иска. И от това има нужда Нова Загора. Искам накрая да ви благодаря за времето, което сте отделили, да ви кажа, че на трети трябва да направите всичко възможно да спечелим на първи тур. Да кажете на всички ваши приятели, на всички ваши близки, че нашата победа зависи от всеки един човек. Ако искате Нова Загора да се развива по начина, по който се е развивала досега, затова разчитаме на вас и се надяваме всеки един от вас да отиде до урните. А България? България има нужда от държавници. В нашата партия името на държавника, който знае всички отговори и може да решава кризи, е Бойко Борисов. Дани Митов, заповядай. Здравейте, приятели! Здравейте и от мен. Първо, по повод изборите, и аз искам да пожелая успех на Галя, на целия екип. Кмета ще бъде запомнен. Ще бъде запомнен предимно с добротата си, с ентусиазма, с който вършеше работа и със всичко направено. Той ще е пред нас всеки Божи ден, когато излизаме навън и виждаме постигнатото, построеното. А колкото до последните събития в държавата, станахме свидетели за пръв път в нашата най-нова история на това как едно правителство се срути под тежестта на собственици грешки и провали. Провалиха се във всичко. Провалиха се в политиката, ценовата политика, провалиха се в политиката по управление на публичните финанси, провалиха се с това, че не успяха да овладеят инфлацията, провалиха се с това, че горивата в момента по бензиностанциите гонят рекордни нива. Провалите им са навсякъде. Провалиха се и геополитически. Провалиха се в желанието си да ни стигматизират като партия, която едва ли не е някаква проекция на някакви руско-олигархични интереси. Така се опитваха да ни етикетират пред Европа и света. Аз лично съм свидетел на това и сме се били в продължение, с господин Борисов сме се били в продължение на месеци, това да обясняваме какво всъщност се случва в България и как техния разказ всъщност е фалшив. Постепенно нашите партньори, европейски приятели и приятели и съюзници отвъд океана се убедиха, че тези измамници са се опитвали да измамят и тях в продължение на много време. Мамили са ги по отношение на това какво ще правят с помощта за Украина. Отказаха да гласуват военна помощ, отказаха да застанат директно и пряко срещу гражданите и да им кажат, ще дадем, ще помогнем на Украина с оръжие. В същия момент зад гърба на българите продават оръжие през Полша. И това си го призна Кирил Петков преди няколко дена. Защо беше нужно това, когато ние предложихме в парламента всичко да бъде ясно, открито, точно и прозрачно? В същия момент защитават интересите на Лукойл.
На всичкото отгоре поискаха изключение за България от директивата на Европейския съюз за забрана на внос на руски петрол, пазейки интересите на руската компания Лукойл. И до ден днешен не са отговорили на въпроса защо в България бензинът струва с лев по-скъпо от преди година и повече от година вече, при положение, че руският петрол на борсите е по-евтин от тогава. Къде, в чии офшорни сметки отива левчето разлика, когато ние наливаме всеки ден бензин в автомобилите си? Къде отива? Чии офшорни сметки? И на този въпрос ще му дойде времето да отговори. Провалиха се обаче най-големият им провал и начинът, по който стана ясно, че са просто едни измамници, които се опитват да ни сложат етикет пред нашите партньори навън, без причина. Най-големият им провал обаче беше в казуса с Република Северна Македония. Когато стана ясно кой е лидера в тая държава и кой може да решава проблеми, и се оказа, че всички европейски и световни лидери започнаха да звънят на лидера на опозицията, Бойко Борисов. Започнаха да му звънят на него, защото знаеха, че той може да реши въпроса и той е в състояние истински да лидира този процес. Да застане срещу уж непопулярна теза, да я поеме и да я обясни не просто на партията, а да я обясни на целия български народ, така че да бъде разбрана, да стане ясно, че когато е трябвало да бъде защитаван българския национален интерес и да търсим гаранции за своите интереси през преговорния процес с Европейския съюз, сме го търсили. Когато ни са ни направили предложение, което е добро за българския национален интерес, ние сме поели отговорността и сме довели нещата до там, че България, в крайна сметка, да каже на Република Северна Македония, да каже на Скопие, с тази преговорна рамка може да вървите напред. От тук нататък топката е вече в Скопие. И гледайки реакциите от Скопие, които са травматични, от тук можем да си направим извода, че това френско предложение е добро за България. И безпогрешният усет на Бойко Борисов в случая да разпознае това предложение като добро, да го обясни на партията, да поведе партията и българите към решение в българския парламент, което да отпуши преговорния процес, е неоспоримо. То е неоспоримо както за българите, така и за всички наши западни партньори. И по въпроса за лидерството, днес гледам от едни криво разбрани реплики по медиите, някакъв телешки възторг от нашите опоненти. И да ви кажа следното. Първо, господин Борисов е наш лидер и никъде не го пускаме да ходи. Второ, въпросът за лидерството винаги е като въпросът кой да е тенора в един квартет. Ами, отговорът е много лесен. Тенора в един квартет е този, който може да пее тенор. И за мен е чест, привилегия и удоволствие да дам думата на нашия лидер, Пласидо Доминго от Банкя, господин Бойко Борисов. Преди това един алт, Деси Атанасов. Здравейте, приятели, от Нова Загора. Здравейте, госпожо Захариева. Здравейте, членове на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ и вие, господин Борисов. Въпросът с лидерството е естествено, че не стои пред ГЕРБ. Пред други партии обаче, очевидно, не само въпросът с лидерството стои, ами и въпросът с отговорността. Аз закъснях, за което се извинявам, но идвам от срещата, консултациите при президента Радев в изпълнение на българската конституция.
Ние бяхме заедно с Томислав Дончев на тази среща, осъзнавайки, че в период на криза политиците трябва да се проявят като държавници. Защото от политическите партии се очакват решения. Нали за това всички вие гласувате? За лидери, за партии, за адекватни решения за държавност. Оказва се, че тези, които оспорват лидерството в нашата партия, или не могат да носят отговорност, или не могат да посочат лидер, който да я носи. Продължаваме промяната, не са се явили на консултации от 13 часа при президента, БСП също. Аз мога да разсъждавам в две посоки. Госпожа Нинова си подава сигурно 5 пъти оставката най-малко като лидер на БСП, защото най-малко 5 пъти ГЕРБ ги бие на национални избори. Странно ми е обаче, тая продължаваме промяната, докато имаха двама лидери, Киро и Асен, и уж нямаше значение кой отпреде, кой отзаде, цитирам. Изведнъж никой не отиде на консултации при президента. При президента, който миналата година, помните, че ги посочи за промяната, моралните, единствените и така нататък. В политиката е много важно наистина да има лидерство. Лидерството в нашата партия не е оспорвано от никой. Ние знаем кой може да работи, да носи отговорност, да взема решения. И това е Бойко Борисов. Господин Борисов, заповядайте. Аз пак да се върна към госпожа Грозева. Че много ми е мъчно за нашия приятел, съпруг, баща. И винаги мога да разчиташ на мене, на партията, на всички останали. Да, не викали се ми Роналдо, Меси, Мбапе, когато сме се шегували с приятели. Само паси го Доминго да се казвали. Но това е интелигенцията, градската. Добри, а Мария Калас, до тебе. Така че, оставете ги. Оставете ги, защото за съжаление, и в това винаги съм обвинявал президента Радев, че раздели нацията преди години и половина. В момента отборите, така се наричат другите, ние също сме голям отбор, биват най-освирквани, тези, които са ходили на спортни състезания, звездите на други отбор. Те, които им вкарват голове, те, които са им най-добри. Така че това е нормално, те да са съсредоточени срещу мен. И как няма? Откакто е 20 години в политиката, Атанас Атанасов, няма победа никога. Няма победа Корнелия Нинова. Няма победа, ако не бяха направили измамата с машините. Първо направиха в полза на Слави Трифонов, после на ПП-тата. Вие го знаете. Затова им преча. Ма оставете, това е техен проблем, не е наш. За 6 месеца услужливите медии цитират сутринта Атанасов, чух на Гален от Джуджи, както му викахме в МВР, когато ми беше заместник. Казвам с уважение, защото аз го уважавах тогава.
Каза, че за 6 месеца направили повече, отколкото аз за 12 години. Винаги е бил семпъл човек. Но този път беше прав. Тока се качи 5 пъти повече, отколкото за 12-те години при нас. 5 пъти. От 80 и няколко. 4, 500 стига. Газа се дигна 5 пъти. Направиха 5 пъти по-скъп газ. Тока. А нафтата и бензина почти двойно. Също и за метана. Си речи, те за тези 6 месеца успяха да ликвидират всичко, което ние 12 години пазехме, а инфлацията ни беше 1-2 максимум. И когато давахме 50 лева повече на пенсионерите по време на кризата, те си бяха 50 лева. Те в опита си, с услужливите медии, стигат до глупостта да говорят, уважаеми, че инфлацията им била привнесена. Ама вземете средната за Европа 7-8, тук 20. Значи привнесоха откъде? Освен това, пак услужливо не им задавате въпроса, с кое и защо поскъпна енергоносителя, наречен електрически ток. Ми тук е Маришкия басейн, Кюмура. Е наш, български. Миньорите българи, електропреносна система българска, централата държавна. Откъде скача ток? Питам ви, кой ви го привнесе, бе? Защо не питате, кой привнесе тока? Откъде дойде по-скъп ток? Някой от вас услужди по да каже, ама да, да, ама то има либерализиран пазар. Как в Унгария, как в другите държави, във връзка с кризата, COVID-кризата, война, да речеме, вземете Гърция, се компенсират всички тези мерки на тяхно место. Щях да не стана и аз да говоря в трето лице, но по време на нашето управление щях да отида в Брюксел, да кажа на колегите, една година, ако трябва да глобете, пуснете ми инфриджмент процедура. Няма да дигна цената на тока. Няма да спазва това условие за една година. И ще остава българския бизнес и потребител на тази цена. Защото всичко е наше. АЕЦ Козлодуй е наш. Свежото ядрено гориво е наше. Ние сме го заредили. И един и другия ряд. Кое би, уважаеми медии, им дигна цената на тока, ви питам за пореден път. Услужливи, вчера гледах и BTV, и Нова, един след друг, лъжат. Защо? Кой ви дигна цената на тока, ви питам? Кевър ли ви го дигна? Кюмура ли ви го дигна? Миньорите ли ви го дигнаха? Кой ви дигна цената на тока? Газа, имаш ли договор до нова година? Имате ли? Имате. През това време отиваш, подписваш дългосрочен 5, 10, 20 годишен договор с Щатите, с Египет, с Катар. И от 31 януари изтича договора, закриваш го, минаваш 100% на втечнен газ. Бойко Борисов, Теменушка, Делян Добрев са ви направили компресори, интерконектори и двете пристанища за втечнен газ. Александрополис и турското пристанище могат да докарат колкото искате газ, над 25 милиарда услужливи меди ви е направил ГЕРБ. А от транзита по Балкански поток получавате по 800 милиона. Айде малко да спреме да си говорим за Бойко Борисов. Дали трябва да... Кво ви интересува дали съм лидер или не? На кого преча? И това каза Плевнелиев сутринта. Това им каза. ГЕРБ е неговото чедо, неговото дете. Как да се махне от децата? Това ли искате от мен? Да остава като БСП Киро Петков да си ги боцне. Корнелия Нинова на брошка от едната страна, Христо Иванов да България от другата, Сатаназов. И тези партии вече ги няма. Аз съм гледал БСП след Първанов. Срина се.
Корнелия Нинова два пъти подава оставка заради слаби резултати на избори. И сега се кандидатира за управляваш пак. Под 10% партия. Христо Иванов и Атанасов се чудат как да се закачат на брошката, съответно на ПП-тата, за да влезат в парламента. Социолозите им дават, че може да не влезат. Сиреч, партията на промяната ще има две брошки. БСП и Да, България. Няма да дам ГЕРБ да стане брошка на никой. Защото ГЕРБ е водеща партия. Системна, здрава, евроатлантическа. И мен не ме интересуват лидерите на другите партии. И 1% да има една партия. Аз я уважавам заради тея 100 000, които стоят зад нея. Тях уважавам. Те са българските граждани. Тая зала мафиоти ли сте? Я чакай да ви питам. А? Откъде на къде някой си слага такива? Всеки ден, всяка събота, днеска е понеделник, вечер, гледай колко народ има. Откъде на къде? И днеска, аз само като видях кои журналисти ви се обади, разбрах каква е посоката. Няма ГЕРБ да ви го дам да го щупите като НДСВ, царя ви послуша. Дръпна се и НДСВ изчезна. Няма да ви дам да се щупат като БСП, когато се дръпна Първанов. Няма да ви дам и със СДС, което се случи, когато Иван Костов, един силен лидер, напусна и остави такива като Атанасов. Как ще да изглеждат тези партии, знаете? Много по друг начин. Дори въпроса, дали смятате, бе, всеки ден това е. Добре, напускам. И какво се случва? Почват по същия начин да ми пазарат кой за министър, кой депутат, да ги купуват. Биткоини им плащат на тея, където напускат. Знаете ли, има един варненец. Те след време ще излезат тези работи, ще се смеете, ще се забавляват. Така че, ние, е така, просто с удоволствие го говоря това. С удоволствие. Нито щяхме да дадем, се дигне бензина, нито нафтата, нито газта, нито тока. Каква е разликата между промяната и ГЕРБ? Че те вкараха посредниците. И от едното место 300 милиона на месец от петрола, бензин, нафта, излизат от джобовете ви и отидат чужбина. А от другото 100 милиона отидат посредници. Уж сме бедни, по половин милиард на месец отидат чужбина. Що? Щото се занимаваме цял ден. Не ги... Росен Плевнелиев им каза толкова важни неща. Има нова геополитическа ситуация. Има Запад, има Изток. Ние къде сме? Затова, когато събрах партията, им казах, бързо трябва ветото да пада, защото Балканите трябва да остават в Европа. Така ли беше? До един, 59 депутати подписаха. От ПП-тата не подписаха всички. Имаше въздържали се. Имаше против. Въобще не искам да ги обиждам, защото интервютата и скандалите помежду си, които водят. Но виждате, живота, Господ, аз за това съм вярващ човек. Той забавя, но връща. Днеска президента Радев видя разликата. Дори в най-влошени отношения между нашите институции на времето. Когато тръгнаше за чужбина, пътуваха министри, които я поискат. Когато правеше консултации, аз поне се оттегли, не ходя на тези консултации, нашите представители отиват. Питам ги тези уважаеми медии, що не върнете първото слово от парламента, когато Петков каза, че щял да върне парламентаризма, държавността и и отношенията между институциите. Минима той не наруши Конституцията. Първи път, когато подписа неверна декларация. Нима не го чакаме 5 дена си подаде оставката, а има правила. Нима днеска при баща им или при баба им
Защото Паскаля вчера истински се забавлява. Вика, ако Радев е отрочето, цитирам Паскаля, Костин Паскаля, от БСП. Ако отрочето на Корнелия Нинова е Радев, а Кирил Петков е отрочето на Корнелия Нинова, значи тя му е баба. Е отрочето на Радев, значи Корнелия Нинова е баба на Кирил Петков. Паскаля. Паскаля. Виж, кмет на Благоевград. Червен кмет, който беше разкопал града, дойде като кмет, помоли ме, направихме едно ПМС и му оправихме улици. Червен кмет. Мога много да се забавлявам с тях. Такива обиди, които се нанесат от тези дни, помежду им. Да се прострелват с оръжие, съседи какво са. И ние пак много държавнически. Му казахме, ако е вярно интервюто ти в Гардиана, то е вярно. Вкарай сега един закон, както за бюджета, за оръжието, за газа, 100% диверсификация. И в сряда ние ще го гласуваме. Нали така? От кво се плашиш? Що се плашиш? Ние, за разлика от тебе, когато става въпрос за нашата геостратегическа ориентация, еврозона, завиждам на Хърватия, завиждам на Пленкович. Бяха зад нас и вече са в еврозоната, бяла държава. Ние щяхме да сме оня ден там, ако не беше Асен Василев. Коварният номер, където са замислили сега на Радев, да не изтеглат нов дълг. Не, че е хубаво, но те профукаха парите и не изтеглиха 4 милиарда лева, 2 милиарда евро. Защото знаят, че отидат на избори, искат президент и служебното правителство да нямат пари. Когато ние оставихме държавата, излязохме от управление. Оставихме 16 милиарда. Да се застрои Хемус, да се достроят всички инфраструктурни проекти и 12 милиарда в резерва. Те сега правят точно обратно. Те искат да се закичат и с мантата на антиборбци с корупцията. Представяте. Ми те или борци с инхаус процедури. Вие не чухте ли Плевнелиев, за да го извадите в акцент, че първата инхаус процедура беше Дженкор за 1 милиард долара? Това не го ли чухте от Плевнелиев? Не. Не, не е готино. Не е готино. Корумпирани са. Факт. Тежко корумпирани. Факт. Тези, които излязоха няколко хиляди, те още не могат да проумеят, да разберат как тези семейства се облагодетелстват на техния гръб. Това не могат да разберат. Ние го направихме, Дани, защото искаме Балканите, искаме България. Да има ясна позиция по еврозона, по Балкани, по разширяване, НАТО, помощ за Украина. Това е нашето семейство. Тук отзад пише граждани за европейско развитие на България. Нашата пъпна връв е там. Те вече, понеже няма какво да кажат, почват да приказват старите им неща. Само, че забравят една уважавана от мен Петя Владимир, от тях само си ходи и си пита за гьол и локва. А ние от година и половина не сме там повече. Какво ни питаш нас? Преди това имало толкова министри вече. Питай ги тях. Какво ни питаш нас? Ние от година и половина не управляваме. До кога ще ни питате нас? До кога? Защото не е изгодно, не? Не е готин. Да ги питаш те. Защо не ги питат за Джем Корбо? Абе, всеки наш появява се го питат нещо срещу мен. За Дженкор, защо не питате? Инхаус процедура за 1 милиард долара с арбитраж Париж. Що не питате? Що не е готино да питате? А? Ако искате, питате. Свобода е. Питате, мога да питате. Питайте ме мене дали ще подам оставка. Няма да подам оставка от партията, която те не ми дават. Отдавна да съм го направил.
И мислех да го направя на конгрес. Ще дойде не много далечно време. Тези същи ще разберат, както разбраха партньорите, че те не стават за нищо. И тогава ще дойдат и ще търсят помощ. Нито газ ще дойде през юли, нито цените ще паднат. Жито колко искате. Рекордни добиви в момента на ечемик. Рекордни. Ние произвеждаме храни, произвеждаме енергия, произвеждаме олио. Втори сме по производство на слънчоглед. Така ли е, Деси? Да. Е, защо е 7 лева олиото? Нали Корнелия Нинова вместо говори за Борисов? Да каже месеци наред, що продължава да се дигне? От 2,60 стана 7 лева олио. Нали ще се бори с пекулата? Пита. А дървата колко са ви? Вместо да си гледат работата, те само се чудат как да останат на постове. Даже разбирам, че и в оставка продължават да сменят замминистри, министри. Те не могат да повярват, какво ми се случи. И аз ви казвах, не трябваше да правим вод. Те не могат да удържат и един вод. На нас 7 вода ни направиха, ни един път не ни бутнаха. И защо паднах, уважаеми медии? Защо? Знаете? Не разделиха парите. Добре, че се скараха, за да видиме истинската им същност. Оня от там, от сградата за президента, оня е президента вече. А го помна Кирил Петков, като го погледна на клетвата. Уважаеми господин президент! И днеска не му отида на консултация. За 6 месеца. Си реч, парата ги толкова ги блазни. Това са пепета. Къде има парите ста? Само това ги интересува. И представи си, в Брюксел казал, Митрофанова и Борисов ме свалиха заради Македония. И там половината са ми приятели, 10 години сме заедно. Как ще се те свалили те? Свалите корупцията. Кой да разплаща на фирмите, от кой да гепите пари? Това ви свали. Това ви свали. И Гроздан излезе и казва, не искам Караджов, не искам да им дам пари, не искам, искам просто да построя улици. Да си достроя ремонтите. Тракия е безобразно състояние. Безобразно. Няма мантинели, не поддържан. Само Яни. Това, което ние сме ремонтирали тук около Черпан, Стара Загора, Нова Загора, друго яче изглежда, да не? Уважаеми, с голямо уважение се отнасям към вас. С голямо уважение. Какво да кажа за екипа на Грозев с Фор Лайтър, както казват Хара, или водач Галя. Нищо хубаво не може да обещаете повече. Сиреч, нито ще се правят улици, градини, училища, саниране на блокови сгради. Защото бюджета за вас няма пари, уважаеми мен. Няма. Общините са хвърлени на кучета. Да се оправят както намерят за добре. Как ще плащат църквите, манастирите, тока? Как те ще плащат уличното осветление? Компенсация? Няма. По-слаб бюджет не е имал. Но понеже пъклени им план е да остават президента без бюджет по време на служебното правителство, и затова днеска виж какво оправдание намират да не отидат на консултация. Било им важен бюджетът, а били на комисии, и нашите са там. И Киро Ананиев са там. И другите са там. Толкова им било важно. А като Радев беше си юмрука напред, не им беше важно. Тогава бюджети нямаше. Тогава ковид криза нямаше. Миграционна криза нямаше. Колко пъти им казах? 500 милиона дадохме държавата за избори.
докато им нагодат резултат. Миналата година. Да им нагодат резултат. Ей, какво? За да излезе пред хората, че се прави на важен. И без петел ще съм. Толкова. И без тях ще съм. България ще има винаги. Народа ни е мъдър и бързо ги разпозна. Затова шеметно падат надолу. На практика вие с този год ги спасихте. Вие им спасихте удара от земята. Направихте им голям жест. Голям жест. Вие ги съживихте. Те бяха заминали. Но, ако ги бяхме пък оставили до край, тогава на тези хора нямаше да можем нищо, ама нищичко, да обещаеме, да успокоиме, да сме по-съзидателни. И затова си им казах, стига заклинания, кой с кого не може. Дайте 5-10 приоритета за страната, да ги подкрепиме. Все за министри и кандидати има. От опит го знам. Голям е наплива. Ще намерят. Няма страх. Но, ако не се преформатира управлението, така както ниже се грижихме, не само да получавате пари от еврофондовете, пихме кафе да ни разкаже за Америка, ще върнат Америка. Стана въпрос, че аз съм се оттеглил от преговори. Оттеглил съм се от депутат. Оттеглил съм се от кандидат за премиер вече няколко пъти. Оттеглил съм се от кандидат за министър. Оттеглил съм се за главен секретар. За кмет на София съм се оттеглил. От всички държавни служби. И се занимава с партийна работа, което докато бех премиер 12 години, аз не съм бил на партийно събрание, знаете. Знаете ли? Сега обратно. Нека си има изпълнителна власт, аз съм си в събота бях в Монтана, 1300 човек, днес съм в Нова Загора, аз се занимавам с партия. И ако те нямат партия, аз не съм им виновен. Разбирате ли? Това си говорих и той каза, да, както и Христо Иванов се оттегли и в този кабинет, Христо Иванов не е министър на правосъдието. Това сме си говорили, той това каза. И ако сте забелязали изречението му преди това, той казва, че ГЕРБ е неговото чело, неговото дете.
са Борисов тази. Кой да не е главен? Кой не е главен? Ето, виждате ли как една жълта фейк новина, добре скълъпена, през точно определени медии пусната, не ни питат сега, що общините нямат пари. Аз сме на избор за кмет. Ще избираме кмет. Нова Загора трябва да изберем между нас, тя и другите най-добрия. Дали е възможно? Що за въпрос? Зависи от изборите. Зависи от резултата. Ако те продължават да не искат да помагаме на края, ако те продължават да крадат, ако те са корумпирани, ако продължават да искат да обслужват на определени руски компании и горивото да стане 4 лева или 10. Естествено, че не искат. Със, без, това си е работа на техните избиратели. Демокрацията казва, колкото граждани подкрепят една партия, тя има такава електорална тежест. Хайде да видим, те могат да ви влезат. Този път може машините да им се получат. Ако има и хартия, и машини, много възрастни хора, които се оплашат от машините, ще знаят, ще гласуват. И БСП може да има резултат, което е за нас. Значи, с тези въпроси до тук. И аз очакване няма. По тази тема опитва с 10 по нас, тя цял ден е с президенти, с премиери, с депутати. Аз съм централата, там лидерка. И аз, като чуя нещо, съм банка и няма ток, даже и не чуя. И от... Как да кажа, реваншизъм също не се казва. Държава тръгнала по този път, който те накрая стопият. Така че, било по-било. Сега да помислиме да направим нещо в тази зимна криза, в която те ни вкарат. Войната по крайне нищо не ни пречи. Ние нямаме верига на доставки, уважаеми от Украина. Нямаме. Китай е отворен, какъв е проблем? Напротив, ние изнасяме, ние печели. Грозно да се каже, но България печели. Друг въпрос има? Желая вам щастлив понеделник. А на вас подкрепите Даля, нейния екип, това, което е правил Грозда, Грозда на Кресина. После една година ви ходим там с избори редовните, да продължаваме и даваме напред. Така че, Гиди Грозда. Не, другото е нашето. Без кабелите. Без кабелите.